Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Hero и в момента играем Villager Defense. Тон, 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 тон. Пара, пара, пар, пар, пара, пар, пар, пара, пар, пар. Чакам зомбита да атакуват или въобще ако атакуват. Или ще стоят тук. Или ще се спавнат. Чакай, добре. Тук съм аз. Пам, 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 пам. Бам. Come on, come on. Сега бързо, телепортвай. Да, чум. Омга! Малко това изпринтира се едно куче отива при доктора за кучета. Добре. Така избяга човек. Мисля, че Вилиджър ще умре. Или не. Да, понякога атак книга е зомби телепортер и когато остане зомби и то бие Вилиджъра, телепортвам го и прас. О, що натиснах сега. Ето, а никакъв бък, когато натискам десното че на мишката, щит. Добре, ще почват лети. Това е изи. Това не. Охо! Кожена туник. Come on. Не може. Пу! Немалко! Фабате, как спринти. Не, ах ти. Тук са. Не. Много ще го нужно. Не, ах ти малко. Не мога да чена. Не отричам всичко, което беше казано. Добре. Ще те променим около базата ти заедно с експерт. Ще се запознаеш с моят участник. Престън Конрад. Ще получиш още една възможност да се изправиш. Ще най-там, защото никой няма да отиде. Отидоха. Доста там. Добре, профугъл. Спаун зомби. О, Арчер. Какъв този бе? Това са малко ядената. Здравей, добре. А ти как си? Добре, благодаря. Добре дошла в нашето студио. Здравей. Стилът ти е смесица от бохемски и готически елементи. Това е ли за небрежен стил? Добре, то мя пред мене. О май гад. Чепи!
Малките зомбита, малките зомбита. Пази, пази, боже! Не. Аре бе, тя малките зомбита. Къде е то мръсник? Що мръсник ще умре? Обещавам ви! Ето, малкия педалист. Убиха. Чакай, не, да я слушам. Не чупиш. Да. What the heck? Добре, мисля, като убиеме тия 6 зомбита да свърши типа, защото това е едната поредица, ще продължа другата. Две наведнъж я. Добре, надявам се да поредица да ви е харесал. Ако ви е харесала, харесайте я. И не забравяйте да се абонирайте. Бъбъ!